Според мен е важно да се чете, защото четенето отваря едни такива светове, които може да се вика да не си подозирал, че съществуват. Запознаваш се с страхотни истории. Аз си помням първите книги, които съм чел, от много рано съм почнал да чета и това много ме е пленило. Смятам, че на едно дете трябва да му се предлага много разнообразна литература. Аз съм започнал с приключенска литература, с фентази и ти си попадаш в едни такива светове, които си казваш, не знаех, че го има това.